Пред депутатите от Комисията по отбрана, командирите на двете бригади представиха визията си за бъдещото развитие на формированията и маркираха основните предизвикателства, пред които са изправени. Моето лично мнение, защото имам поглед основно върху бригадата и това, което спъва по-нататъчното и действие като изпълнение на задачи и развитие, не комплекта. Второто е инфраструктурата, както навсякъде говоря за поддръжката и ремонта на остарялата материална база. И третото нещо, не бих казал, че е проблем, поддържането и взаимодействието с структурите, говоря официалните структури и институции извън бригадата. Но трето не е проблем, просто то е нещо, което е перманентна задача. Не само грижата за личния състав, даване на възможност, равнопоставеност, принципно отношение за развитие на кадрите. В тази насока имаме редица мероприятия планирани за решаване на некомплекта, една от инициативите Бъди войник. На второ място бойната подготовка. Благодарение на всички вас тази година нямахме затруднения с осигуряването на бойната подготовка, с материални средства, горива и така нататък. Третото нещо, бойната готовност. Директорът на една от най-големите дирекции в щаба на отбраната, дирекция операции и подготовка, бригаден генерал Станимир Христов, посочи пред народните представители три основни приоритета, върху които ще се фокусира. Първото нещо е извършване на много добър анализ на това, което е в момента щаба на отбраната, на системата за командване на управление и на структурите на щаба на отбраната. Втората задача основна, която ще се проистича от тази първата, е евентуално преструктуриране в щаба на отбраната за изпълнението му ефективно на задачите като стратегически щаб. И третата важна задача, която стои пред мен, е усъвършенстване на подготовката в българската армия. Процедурата по изслушване в Комисията по отбрана на удостоените с висши офицерски звания бе въведена с промени в Закона за отбраната и въоръжените сили преди малко повече от година.